Поздрава е специално от Аско Джамбаза, от Севлиево за неговата съпруга Ливка и неговите деца, и за техния зет Ивайло от Бъркач. Какво му трябва на човек? Безброй сбъднати мечти, приятели добри. За какво живеем на този свят? За нашите деца, за своята жена, за своето семейство. Имаш ли ги? Имаш всичко, брат ми, разбери. Ама благодарен съм, Господи, че ме дари с жена и деца. Какво му трябва на човек да е на върха с хубава жена, красива? Благодарен съм, Господи, че ме дари с жена хубава. Сега се чувствам много богат с моята жена красива. Ливка, обичам я, тя ми е една, моята жена красива. Обичам я, тя ми е една, с нея се чувствам на върха. Обичам я, тя ми е една, моята жена красива. Обичам я, тя ми е една, с нея се чувствам на върха. Благодарен съм, Господи, че ме дари с жена и деца. Какво му трябва на човек да е на върха с хубава жена красива? Благодарен съм, Господи, че ме дари с жена хубава. Сега се чувствам много богат с моята жена красива. Ливка, обичам я, тя ми е една, моята жена красива. Обичам я, тя ми е една, с нея се чувствам на върха. Обичам я, тя ми е една, моята жена красива. Обичам я, тя ми е една, с нея се чувствам